Тъй. Почваме студио 1, 2, 4. Тъй. Без да лагваш. Двете хора са краси. И ми заби Майнкрафт. На 100%. Страхотно. Страхотно е. Чао. Фак. Стоп. Аре. Това с Майнкрафт е голям провал. Ето. Ти. Добре. Втори дубъл. Така. Като съм се изнесъл от онази колиба, която ях. Точно тук къде. Продължавам си целянето и си на легло, малко съм се поразвил, ядените локуци. Брони още си нямам. И смятам за нужност. И следам за това прекъсване. Топия Майнкрафт не ще тръгне. И няма вече да говоря така. Тихо. На първия клип се чуваше много гадно. Оле, като видите съм направил един айраме, защото малко зомбите крипари и такива букуци ме нападнаха. Кой? Така, трети дубъл. Така, малко гости. Марти и Светлата. Ой, умри зайчи. Зайчки. Кайте пълно здрасти. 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 Как е хората? Пуш ми. Клипа ще има 10 прекъсвания. Тук много зайчета поскачат, бе. Саш кафе, брат. Ай. Голяма за... Травулят ми. Шапка си купил. Къде? Каква шапка? Нямам се работи, купам всичко. И мишката ми стана супер бавна. Ти покажа къде да дадете скин. Аре, газ. Ще чупаш патята. Какво? Мързима. Аз се съсредоточавам да подръпам и тия татика. Много е скъп. Не падай! Котър. Що? Не бъдя. Арба. И нещо. Нещо се рестартна. Компани се рестартна. Без такива. Пак трето поредно бъгване. Той си продължава. Хора, бъгавиците на века. Мата как си има един Void, обаче е такова. Какво Void бе? Един сервер Void, се казва. Има си всичко на него, диаманти, стъкло, всичко си има. Обаче се е качил някак си незнайно как в облаците и не може лезне. Никак си. В какъв смисъл в облаците се е качил? Митка в облаците в космоса. Не го Марто да ти говори. Без нищо. Тук що му чух мелодиката как се изключи. На кой? Компа ми е това, нали знаеш мелодия? Терен. Тук що я чух. И компа да работи. Да. Компа тук що го... После ще го видим това видеоклип. Все пак трябва да правя проверка, го режа, ако има нещо, да го късам, го кастра, да го подстригвам. С едно... Тей. Вълна. Оставам. Интернета. Пак ли бариш интернета, бе? Хич! Да, за това пак нямам. Аз чуем... Добре, проимах. Да. Ще те обеса! Рано или късно ще обеса. И ще си бълна рутера тук и ще го залепа с трик лепило. Защото тия ще имам лаптоп и не мога фанато тук. И ме обвиняват мене. Защото аз е така, нали, съм се свикнал да си подрипам. И си мисля, че аз като подрипам и правя някакви смущения. Да, толкова бъгъл, че е моя една тъпа свинка да заколя. Мари свиня. Цвеките, не трябва. Аз съм спален инвентар. Супер. Трябва да се заселя.
Мри. Че си имам един поне мод. Виж, зум. Престань да толкова човек. Що? То е много забавно. No. Добре. Минус 5 саца. Ще покупя малко. Гъба. Води. Не чули какво казах? Гъбе. Атай. Гезу хайран. След правим крака. Който не мога да взема. Че изджибрем един кос. Чакай, върни се. О, добър ден. Зомбита. Слагай. Така, хубаво. Не, къш, бъртовче да е. Мани! Абе, вие цялата къш сърца. И печалиш 700 стинки. Да бе, то колкото повече. И е това там мога ядеш. Кое? Е това се яде. Това? Не. Пържолата. Да, пържолата се яде. Ама И тази... зомбито. Това е рутен флеш. Ама се яде. Добре, ама те отравя глад. Да. Ай, стига, бе. Бре, какво стана тут? Тъп Майнкрафт, бе? Че тъп си е тъп, ама айде са. Да, мерси. Това, че имам го взех 3 пъти в миналия епизод. Ще правим кибиниста кирка. Кирка. Да, Не, лопата. имам си. Какво да се фърля... Ай, тази порта. Мале, че лагва. Май, че лагва яко. Това е. Не бара интернет. Не го бара. Майнкрафт ми изнасилва компютъра в момента. А нали не ми се снима. Защото не ще да ми се включва черен екран ми дава. Като почна лига и нали като я включа и черенче. Но е екранче. Да, аз го обичам. О, господин Зелен. Крипър. То крипър, ако гръмнеш, Че ме прати на другия. няма. Майка ти. Сега си в гората, под някаква вода. Сега съм си на спауна. Това беше за тази поредица. Мерси, че гледахте. Аз бях Краси. Айде, довиждане. Се видим другия месец по това.